Нямам много начин. Искам да ви кажа, че ми беше изключително приятно с вас в тези часове. И така, вие сте много добър и симпатичен човек. Знаете, аз искам да ви попитам, аз имах ли право така да бутам хората или то се получи? Не. А само по-възрастни да бутам или... Не. Искам да ви попитам, кога ще имам следващ час? Не. Напуснете колата го. Вие сте за друга категория, госпожо. Моля ви.